Преди години английските дерматолози доказаха, че кожата има памет. Помни всеки слънчев лъч, прегръдка, целувка, помни както хубавото, така и лошото. Има спомени за преяждането, за обездвижването, за немаряването. Да се почувстват отново добре в кожата си, за това мечтаят трите героини на реалити формата, направено в рая. Техните съкровени истории ще обсъждаме с моите прекрасни гостинки в студиото. Доктор Велислава Томова, която е естетичен лекар, и Силвия Величкова, която е адвокат в сферата на медицинското право. Здравейте, прекрасни дами! Здравей! Сигурна съм, че сте гледали формата. Да, изключително обещаващ. И не само този епизод, защото той е много интересен. Имаме така наистина доста интересни съдби, които се преплитат в желанието да бъдем красиви и да изглеждаме добре. Така, това е вечен стремеж, не само за дамите. Освен, че си адвокат, си мислиш, България наистина ли красотата ще спаси света? Ами, вярвам го. Аз съм казвала, че ако е в едно по-широко понятие за красотата. Така, красота в ежедневието ни, в общуването ни. Така, че вярвам, че ще спаси света, да. Много е красиво да се радваш на малките неща. И аз така много се радвам на порция пържени картофи. Но изключително ми е приятно да ги хапна, поради простата причина, че също живея един малко по-така здравословен начин на живот. Тренирам и се храня по различен начин. Но предлагам да не губим повече време и да се отправим към първия така предизвикателен образ в формата този епизод. И това е да смениш 12 училища заради турмоз, да превърнеш дома си в скривалище от враждебния свят, да маскираш кожата си с пластове, грим и светлосенки. Нека да видим за какво става въпрос.